Ами хора, продължаваме в тук да е вълитин. Чупим този катинар, просто трябва да дойм. Предния епизод си направихме снайпера. Той може да го кикнем добре. Чайте да си го аплоуднем. Хоп. Хел е. На къде ни е сейф хауса? Окей, това ми си го на картата. И отиваме на там. Аз ако трябва... Не са къде за появяци, бъде. Ами да, аз също си помислях. Е, тук има нещо, виждаш ли? Да. Gunpowder. Не, ходи. Я не знам, ще намерим тази Gunpowder къде е. Ние ги намерихме 100 човека от морбо и сора. Ами, те някакви не са 100 човека умрели, аз също ще я кажа. Ама ще се не дава да си избавим локатора. Изчезвай. Опа, искам да се пуснем на пистолетчето. Ето и тук изкачва сигнал. А, шотган шел. То тук ни дава някакви такова, разбираш. Шотган шел. Оооо, виждате се ля, Андре. О, какой ти е брат? Ето тук е изгод. О, добре, измахме ги и двамата. Или и толкова измах. А не, толкова гъща. О. О, убина, за първи път умираме. Ужас. Ужас. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чуваем къде не е сейфъл, аз вече не знам къде не е сейфъл, долу да е на workbench-а поне. Там поне е добре, да, на workbench-а е. Ама всичко крафнато ли? Овежията? Да, крафнали сме ги, добре. Така съм си събрал всичко, предполагам, да, събрал съм всичко. А, такова патрони носи? И он да, аз направих. Тук имаме, какво е това бутилка, бутилката ми трябва. Хоп, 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 хоп. Да, и тук е мобил с... това е ясно. Fallen mobile operative has been locked. Той къде се падаше, тук някъде се падаше, това е това. Да, това. Да, най-вероятно за това и става въпрос. О, там виждаме цветенци. Чао, отим да вземем него. Бързо отим да вземем билката. А, от тя е зад оградата. А, добре, не можем да влезем от тук. Хоп. Хоп. Ааа, за бъдка, че не се върне. А ти сможеш ли да изчупаме? Може ли? Вземай, брат. Тук няма никой. И откъде влязах? А, тук е нашето сам да ти да чупаме. Добре. Няма нищо в тях. О, още един фикус. Идеално. Фикус. А, добре, де цветенци исках да кажа, но... О, тук ще ги бием ли тези? Не, те са гадни. Тя и таз е гадна таз. Не, умри ме. Обихме го. Да.
Ама... Взех гриф, нали? Ай, да сега умират от два патрона. Май, опа, някой ли има? Къде е? Ей, там са до една къща. О, не си нещи. Да, тук си няма и сега ще го взимам. Няма някакъв ли. Ма ти са патрони за помпата, пък ние нямаме нужда от патрони за помпата. Четири патрона за помпата, взеш? Да. Ето на дома комикейтера. Ей го. А, то това не ли е тук сейф хауса, е? Да, тук имаме патрони за помпата. Орайт. Оп, тук имаме стрела. А, broken fuse box. Can be powered manually by... О, малко стреляме с лъка и да таковаме. Да го включим. Да. Е, добре ли? Айто слъц. Отвори ли се? Добре, този сигнал го видяхме вече, брат. Така още някакъв сигнал ви набра. Още някакъв сигнал ви набра. О, леле! Не, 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 не! О, леле! Изкара кълата в генчуец. Аз също да тя не са стали зомби. Филм? Какво е? Палци. Цялата е стена ли са отвори? Не. Как да влезам? Ами то това спря да действам, а я? Да. Пак ли да го нацепвам? Не. Да пробвам ли? Добре, ала. Ай, нещо не става. Ами... Давай, той са патроните, патроните ги видяхме вече. Приятелчета. Тук какво има? Бутилка. Не знам, ще има бакули от някъде друга да видим да влезем. Ами да, ама то не видяхме откъде от никъде няма, бе. Ами ще тук стигаме до оградата. Да, и тук за тази ограда. Да влязахме там през... Чай се пусна пистолета, няма патрон за него обаче. Тук и влязахме и взимахме фикуса. Да, да. Хоп. Тук, тук е заключено също. Я видим тук. На всякъде е заключено. Тук не е за скрабване. Не, не е също там. Уа! Уа!
да се взем даже. Таврата там. Таврата още я видях, бе, човек. Probably should let Kidman know what's going on. Kidman, can you hear me? Loud and clear. What have you got for me? The good news is that I located O'Neill, and he was able to get me on the trail to find Lily. That's great. The bad news is that Union is literally falling apart around me, and it's mostly populated by corpses and monsters. Oh, and that psycho I told you about, the one with the powers he shouldn't have, he's got Lily. I'm getting ready to head into the Marrow, which you neglected to tell me about, to get to him. I'm sorry we didn't have time for a briefing before sending you in, but we didn't think it would be this bad. It's just as bad as Beacon in here. No, it's worse. My daughter wasn't stuck in Beacon. Okay, calm down. Maybe I can help you out. Can you give me any information on this person? Male, about 5'10", black hair. He fancies himself as some sort of artist. That's not much to go on. Tell me something I don't know. I'm on my way to City Hall. I'll call you later. Добре, чай сега тук да посъберем, ако има нещо за посъбърване. А, има мирър. Може да влезем в миръра. Да влизаме ли в миръра? Имаме доста за... за апгрейдване. Я да видим тук с кого не сме извали. Was that door there before? Аз дългия нямаше тук със сигурност, брат. Този дор. До тук е направо наистина като... Beacon Mental Hospital. It's a chance to test your skills. Step right up and try your luck, detective. This is insane. You'd be insane to pass this up. Steady your hand and put your shooting skills to work. No need to worry about ammunition in here. Тук какво ще тестваме? Стрелбата. Плохо, да ги дълбваме, бе. Оп, Татьяна, няма дълбваме тези, бе. Татьяна. Оп. О, да ги дълбваме. Иска няколко пъти, бе. Ето. Какво ще ни даде? Не знам, нищо сега. You deserve a round of applause for that. I'm sure there's someone out there that will provide that for you. Weapon parts. Thank you very much. Weapon parts. Май взимахме ново филмче за прожектора. I see you're in need of my services again. Този път много си мила е болка. Back again, I see. And in need of some improvements. You're getting closer to what you seek. I feel it. My daughter. She's somewhere inside this place. Yes. And you're determined. I can sense a change in you. Let's change you further. Give you the tools you need to find her. Добре, я да видим, какво ще апгрейдваме. Охо, атлетизъм. Хелта да апгрейднем един път. Хелта... Че атлетизъм, какво е стамината? Reflexes give a chance to automatically avoid an attack that would have damaged you. Certain attack cannot be evaded this way.
Bounce back, stamina, gogi, speed increased. Добре, лекова ги. Повече skill to improve. Лекова ги, more health when using healing items. Той за сега не трябва. Той. Bottle in your inventory automatically be used to break free from some enemy grab attack. Does not work against certain attack. Low profile. Ама той трябва ли да го апгрейдва? То е апгрейдното това. Your footstep produce less noise. To investigate. Добре, ето ще го приемем също. Perform sneak kill from around the corner while in cover. Move faster while crouched. To affect the combat. Reduce vertical sway when fighting weapon. That is the same design. Melee attack, including attack with weapons like knives and axes, do more damage to your fighter. Further reduce. Добре, ден, имам още 13. Какво направим с тези 13? Ами, оно е дето автоматично. За стелта ли? Лавен декорн, а то няма апгрейднато това ботъл брейк. Не, идето автоматично се защитава там. То това е. Това ли е? Да. То няма апгрейднато предварително, не знам що така. Той си до more damage. Да. Тук иска бутилка най-вероятно, да. Е, видя ли за какво ни е червения гел да си отключуваме останалите неща? Firing stance less kickback when firing weapon, значи той ще трябва го апгрейдим. Да може да вземем и 6000. Even less kickback when firing. Greatly reduce vertical sway when fighting weapons. Тук какво мога да вдигнем? Хелт още един път може да вдигнем? Можем да вдигнем. Айде, готови сме. Thank you. Thank you, Булка. Thank you. Така, сега тук да влезем да видим филмчето, което взехме. Хоп. Здравей, котка. Ко правиш, котка? Що ни тъмилваме, не знам. Като палки котката ли? Hey, Kidman. What can I do for you, Sebastian? Do you have a beacon? My life was skidding off the track before I went into that place. Being inside Ruvik's head like that. I haven't been the same since. They tried to tell me it was all in my mind. But my mind couldn't have dreamt up the things I saw in there. You don't have to remind me. I was there too. Yeah. Your pals in Mobius didn't have any problem putting you in danger, did they? Maybe. But if I wasn't with you, we might not have made it out alive. There are times when I'm not sure I ever made it out. And now I'm in another stem. And I'm still with you. We're going to get out alive. Just like the last time. I hope you're right about that. Alright. Нищо не научихме. Кой знае какво така може ли да сейфаме? Хайде. И котенцето не научи. Thanks, Kitty. Майдал, май не. Я тук има ли да сейфаме? Ай, виж, то се умрял. Being the tip of the knife is a dangerous job. Не го видяхме първия от най-вещи. Давай. Ей, този ни помага.
Ти още не сме ги намерили. Добре. Не, тук не можем да се фаме. Май. Да имаш някъде нещо. Да, е тук. Ела да сейфаш, мой. А, не, сейфай, брат. Сейфай тук да знаем, че сме сейфали, бе, братко. Кафенци нямаш да бе пи? Май нямаш да ни нали се таковахме, апгрейднахме хилта, така че не. Хилта ни е фул макс, да. И по-бързо са сейфа на тази игра, отколкото на предната. Така, сега. Какво имаме? Инжекция, която не може да носим. Тук има някакво досие ли, кое е това? Recruitment and more centers. Добре, хубаво. Добре, хубаво. И сега ти ми... Опа, тук имаме какво е това? Explosive bolt. Не, small bolt. Добре, ще правим зимни бомби. За лъка. Добре, този компютър трябва да цъкнем. So this is the computer O'Neill was talking about. Let's try that password. Тея колония, ама. Той е доста по-модерен, отколкото този, на който ние писахме тук, що е. The Marrow Operations. Alright, сейвани тук, що. Колко време е минало, имаме още време. Тук има ли нещо за крадване? Опа, тук има някакво оръжие или не? Metal parts. Добре, патронки. Не ги разредяваме патронки. Защо няма workbench? Тук е забравихме да ползваме workbench, ама... Нищо кара и това не е от значение. Тея шкафчета могат ли да се отварят? Не, можем да се крием до тях. Нищо си да е опадна ли от тях къде? А, опадна. Тя е вълдясна. Тук е вратата. А, вратата. Да. Search for exit B2. Чай, тук пише ли на Exit 18C? Сега търсим Exit B2. Оп, това фикус не мога да го бараме. Тук долу няма нищо. Той какво е? Той може да го отворим тук. Можем. Аз не знам тая маска как ще се сложим, ама. Ще ви пустят с те. Гънпаудър има тук някъде. Добре, това е хубаво, че пише, че е гънпаудър. Може да не си... Може да бъде цялата мапа на Юнион? Може да бъде така голяма. Доста е голяма, наистина. Там имаше от тя... Отляво имаше нещо. Виждава, че са still designing parts of Union in here. А, все още разработват. Интересно. Тук няма нищо. Чай сега, тук това ли беше? Не, там има някакви стълбища, гледко. Ахо, това инвестигейт, тук е само това теле. Не, Юнион.
Окей, да, тук намерихме нещо. Но увеличава се популацията на... Трябваше и ганпаудера. Да, но това да е ганпаудера. Да, това е ганпаудера. Екстра. Тук има ли опа нещо, но виж да чува. Казаха ми такива... Ужасни звуци се чуха. И да ни изкочи пак ни гадното чучело тук, бе. Сещаш ли се оная странната госпожа? Ти дали ще се бъде 100%, нали? Пусни мозъка преди да се събудил. Ти какво е така? Ех е... Крадвай какво може, брат. Да, в тях, ама... Въпросът е, искам ли да отварям? Ние търсим B2, BC2 или нещо от сорта. Да го отварям или да отивам на другата страна. Чачен ден там пиляне. А тук какво светка? А да, това е зеленето. Ама пауч. Ама пауч е някъде тук долу. Ама мислята ме да знам тук долу или да отварям там. Ами не знам. Там ще мога да стоя. Оу, тук нещо се хапва. Ами мисля, че ще мога слезе тук надолу. Тук не мога да отварям. Ото, тук е пълно с зомбита. Тук нещо друго не излезе. Долу, а тук има някаква стълба. Тук. Emergency lockdown procedures are currently in effect. Lockdown can be disengaged by tuning to the frequency on your communicator. Might as well give it a try. Emergency lockdown deactivated. Please wait for system reboot of each annex. Stand by. Recreation area emergency lockdown disengaged. Please wait while system reboots. Research wing emergency lockdown disengaged. Please wait while system reboots. Ага, така, ето, тук е жив, веднага му. Security annex emergency lockdown disengaged. Please wait while system reboots. Някой бегла. Къде сте? Че там плюл. Идяло. Още някой е обаче. Няма. I hope that's it.
Need to conserve ammo. System reboot complete. Emergency lockdown fully disengaged. Хоп, защото тук има някакъв. Типът на ликс. Там ще тя, като изглежда на сейф хаус, ама май не е точно сейф хаус. Не, нищо не е това тук. Тук има дупка, тук има тръба. Хоп. Тук има нещо, пътуване, което не мога да вземем. Добре. Сега може да е тук. Трябва да се шут. То ще стане ли? Не, няма да стане явно. Нещо има ли да вземем тук, братко? Няма нещо да вземем. Тук. Тук няма нищо. Освен попаднали. Батац. Така. Всякво тук отвори се, отвори се. Crossbow arrow pouch. Тук не знам. Shotgun shell, добре. Окей, тези неща сега не трябва. Имаме си достатъчно. Тази карта не ми помага за нищо. Това тук е затворена. Тук да чупим, значи тая... Опа. Пак влязахме в някакви мазета и подземета. Опа, май сме тук. Сейфа. Ами хора, я чай тя проведем епизода на колко е. Не, ще проверим още. Няма да сейфаме тук. Тоест, нали няма да стане да не става. Ние няма да стане в тази гняз, бе, кога правим долу. Няма да стане в тия повърни. Ясно, ще трябва да слезим долу, но поне няма да е в акитата. Че аман гадория. Там има още някакъв ключ. Време, айде да вземе тук долу. На забатака отиваме, на забатака. Айде пистолата. Штрак, штрак, штрак. Ма кросбоу е някакъв... Арбалета е по-модерен от предния път. Да. Той пистолета е по-модерен от револвера, който имахме предния път, ама... Ил. Тук има два столба. Тук има някакъв път. Оп. Шотган шот, който не мога да вземем, той е започен. Добре. Давай тук нагоре. So this is the dreaded gas leak, huh? Thanks, O'Neill. I'd never make it through without this thing. Добре. А, станахме от първо лице. It's like a maze in here. Flammable. Damn. That means I can't rely on my firearms. Да. Това не може да стреляме. С нищо не може да стреляме, смотри. Ужас. Това е кол-ваш. О! Това е кол-ваш, ама. О-о-о-о-о-о-о. Alright.
Ew. Ти как мога да дишат? Еми те са някакви чучелца, човече. А от тук слизаме надолу. Долбините. Ми тук ли какво като древните канализации развиваш? Трябва да кликна явно. Не съм, няма никой добре. Опор. Какво? An electric lock. Damn. Well, gotta follow the trail. Аха, добре. О, не, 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 рън, какво беда, то не мога беда. Няма там, я. Кръви са мой. Къде е жицата? Кръна сам съм. Май. Кръна сам. О, не. Блядь. Я бегал, не там. Ходи, брат. Так, накрыть вещи, куда я? У меня не уборка. Това не само ли дойдахме? Не знам. Дайте вратата, дайте вратата. Ей, ми ще мириш с тези риба, ти какво мислиш? Сега аз направо на гушна. Не тази отдолу може би. Или тук горе, ако има някой. Не, тази отдолу е зла. Hello. Can you hear me? It's Watkins. Watkins, what's going on? The collapse is happening faster than we predicted. Now it's affecting the marrow too. Those things are trying to breach. You gotta help me. I can't. The collapse caught the gas leak. Hello. Can you hear me? It's Watkins. Watkins, what's going on? The collapse is happening faster than we predicted. Now it's affecting the marrow too. Добре. Ти си мобилската. Да, тук сме. Добре. Още тук нещо. Expansion and data goals. Ех, ето са разработвали някаква нова система, да не трябва да се включваме в такива легла. Mm-hmm. Ами да, wireless. Някакви чипове, мипове.
патрони за взимане. Знам да има патрони за пистолета. Доста патрони за помпата намираме. Аз ще почна да ползвам помпата тогава. Не очаквах, че ще намираме толкова патрони за помпата. Това имам повече патрони за помпата, отколкото за пистолета. Да. Ще подгрейдваме и ние. На следващия workbench. Се приеба, не е умрел, защото... Ама тук какво правим? Сме в някакви въздуховодни шахти, влизаме тук, да видиш. Не сме баш в каналите. Да. Хоп, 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 хоп. Ужасен е този звук. Хоп. Бъде само мой. Екси, бедве, ето. Тая врата зад нас няма как да е отворен. Най-вероятно. Here it is. My way back into Union. А добре, ето дядката е пистолет, че вземаме патрони. Да, да. Хоп. Ние тук се едно сме в някакъв... В гемевито, не ли как да го начинем? Тук се едно не сме в Union. Разбираш? Тук се едно сме в някаква междинна такава зона, де тук заработват самия свят. Разбираш? Поне аз така си го обяснявам. Де тия файлове, де ги намираме, нали всичко това говори. Че все едно, опа ето скидаш ли и се появяват дърветата, градовете, колони, молони, някакви такива истории. Хоп и сега се връщаме в ето така олдскул компютърчето пак. Union City Hall. Сега значи ще отидем при този геймчо... Сейвинг. Ами май тук ще ставаме край на този епизод. Хора, той ще бъде всичко за този епизод. Добрахме се до City Hall-а. И да видим какво ще стане, дали ще се срещнем с този фотограф, който ги кълца и ги снима. Ако ви е харесало видеото, лайка, дизлайка, ако ви е харесало, ще се видим в следващия епизод. Мъщини.